Ей, тук виж колко са много. Виждаш ли колко са много? Папагалчета. Много са красиви, нали? Да. Като на дявочка. Мила, виж като на дявочка кошка. Между прасе и магаре, или какво видиш? Не е такова, бе, това е друго. Това маймуни. Искам да ги снимам. Добре, ще Отдай ги снимам. телефона. Ти ли ще ги снимаш? Той избяга, виж. Къде ще избяга? Виж с гърба му. Айде, чао, аз тръгвам. Няма, дай ми телефон. Добре, изчакай само. Малко са дебели. Или просто има много такава кожа на това. Да, е. Да. Ти слиза тук надолу? А, тук долу може една голяма, виж? А как да няма виж как лежи тя сигурно? Голяма лапа има. Не мога да видя. Все малки. Бе. Това е някакъв странен петел. Това не е петел. Е кошка. Да ги снимам, аз ще се приближа да ги снимам. Какви са хубави, мойнички. Слади. Малечка мирише на... ти ме... Той защо ръмжи? Той защо ме Защото ръмжи и ядосва се, че го гледат. Иска И да... само тук стои обаче, виж го. Остави му малко лъвче. Да, видяхме го. Иска да нападне някой сигурно. Да. Нали? Да. Обаче в ограда. И в ограда е. То навътре има още, виж и там. Тук вътре има още един, виж, той изпадава главата. Я да го видим. Как се Той е разпилим? красиво, виж. Дупето му да снимаме. Обърни се, бе. Обърни се, бе. Няма ли да се обърне? Бе, как реве вълка пък аз вълка. Айде, обърни се, бе. Да се снимаме. Завърчи се. Много е як тост. Много е як. В момента трябва да гледаш тост. Тата има един бял. Вижте има един бял дъги. Обърнат. Как сте върнат? Дупето го правиш. Дънга гля. Още не разпе! Искай се споря. Борят са. Я ти какът си възможно. Ама тя не иска, виж. Кафява мечка. Стига, бе, ти си много лоша. Скараха се ме, виж. Видя ли ги как се скараха мечки?
А? Стой тук, че минават коли, да не излезеш на улица. Сигурно как ти Бе, той се облиза, бе. Аз не мога да снимам хубаво. Иначе е широко, ти има А пак къде не може. кака ти? Мама, виждам така колко Я обърни се така назад. Като сега. виждам И кафе, гледай към мен да те снимам, гледай към като мен. виждам кафе Това в тук ме кръв. уби просто с този стадо. Айде, Николай, обърни се и тях да снимам в Мария. Дървото. Страх ли те е? И той няма нищо, виж ги, виж ги. Виж ги как стават, виж ги. И пак има кокали вътре. Какво страшно виждаш сега в това? И просто стоят, какво? Ще се обърнеш ли да ги видиш? Тя ще толкова много е страх от кокали, от не знам кой. Ей, така сега ще ги снимаме, виж. Няма кокали да снимам, да не. Нички, виж ги как лежат там, виж ги. Тук няма, вече ти казах да плачеш. Аз искам да ги снимам. Виж, тема е. Почне да капа каринича да работи. Виж го. Виж го как стои. Виж го, Миме, как стои. Ма виж го, няма нищо. Добре, ни повече нищо няма ти покажам. Тя с нейните кокали. Добре, стига, тихо. Айде. Тихо, стига. Виж. Ма тя защо трепери цялата от страх? Добре, няма. Няма да гледаш на дялото на Елена, добре. Айде, тя не се подарък, не се бъдеш Елена. И корема си ми, виж. Кой смешно. Мими, много изтърваш, като не искаш да гледаш. Виж там колко. Точно като него е. Такива лапи.